Басня за киселото грозде. Едно грозде се чувствало кисело и решило да се подобри. Да се тунингове или, както е модерно да се казва сега, да се направи по-устойчиво. Взела една баданарка и се боядисало розово. После си праснало 5 инжекции хиалурон, за да изглежда сочно и напръщяло. После си вкарало и един ботокс, че нещо по краищата взело, че се било позбръчкало. Огледало се и не се харесало. За да излезе от положението, се подложило на операция и се натъпкало с силикон. После се опитало да си сложи екстеншъни, но тук ударило на камък по очевидни причини. Когато почти било решило, че е привършило с разкрасителните процедури, взело, че си сменило сорт. От грозде се трансформирало на касис, за което взело и необходимите хормони. И на финал си отрязало дръжката, за да не стават грешки. Вече всичко било напълно готово. Гроздето гордо увиснало над пътя и зачакало. По едно време дошла лисицата и си заминала. Гроздето се очудил коста и се повикнало след лисицата. Ей, лисицо, не съм кисел. Не си кисел, но си тъп, отговорила му лисицата. И така сложила край на тази съвременна и така поучителна басня.